NoThanks и добре дошли в моят YouTube канал. Здравейте на всички, аз съм NoThanks и... Здравейте на всички, аз съм NoThanks и... Здравейте на всички, аз съм NoThanks и... Здравейте на всички, аз съм NoThanks и поредната доза страшни игрички идва в лицето на Craven Manor. Здравейте на всички, аз съм NoThanks. Това е Amnesia A Machine for Pigs. Amnesia Dark Descent беше играта, която ме накара да започна да записвам тези клипове в YouTube. Така че има до някъде някаква сентиментална стойност. Разработчиците ни впечатлиха, мисля, че освен мен и всички вас с Penumbra също така. Ако не сте гледали тези клипове, може да ги разгледате в моите видеа. Така че сега ще проследим историята на A Machine for Pigs, новото последна игра от Frictional Games. Трябва да се справим по някакъв начин с играта. Аз нямам патрони, така ли иначе. Кофти! Кофти! Леле, майко, тази светкавица като удари. Какво е това, бе? Какво е това, бе? Какво става тук, бе? Какво беше това чудо, бе? Моля го фана! Това са някакви нови неща в аз откриваме тук. Какво става тук, бе? То балон, честно ви казвам, не ми изглежда добре, даже мисля да се тръпна малко. Какъв това балон? Не е нормално. Какво става? Мога да цъпа. Вече имаме някакво чудовище. Им чуш, че нещо ще изскочи адски внезапно поради цялата тази тишина. Не! Защо се филмираш толкова? Какво става, бе? Това е тази водичка, бе. Мога да се сипаме тук. Чашка носиме ли си? О! Чувалчета с пари. Идеално. Какво е това, бе? Press Q to see. Всичко наред ли е с тази печка, бе? Сигурно ли сте, че не сте й давали нещо на тази печка? Ние от тук започнахме, доколкото се спомням. Всичко наред ли е, бе? Телевизора се тресе и се по... Какво беше това, бе? Добре. За съжаление, стамината... Много бързо идва. Какво става тук, бе? Какво става тук, бе? Какви сте стая? Какво става тук, бе? Тук примигват някакви... Какво става тук, бе? Надявам се, че сте забавлявали. Ако ви харесал клипчето, цъкнете лайк. Ако искате да гледате още много клипове, цъкнете subscribe. Пак казвам, надявам се, че сте се забавлявали. Какво става тук, бе? Котката почва да троши. Ади, какво причиняваш тук на апартамента?